И хора, пак се завръщаме в Fortnite и ще играем 100 път. Да. Така. Алло. Искам да го слушаме, така че си е такова. Сега. Аз се отворя. Така, просто ще играем. Не спро. Хора, виждате ли това много реално. Чай да ям. Ям. Така взимам пушката. Хилтвам. Колко пъти са хилтвам, не знам и аз. Така, не вълъжа аз. Не знам колко пъти са хилтвах. Аз се шегувам. 360, виждате ли? Как ги правя? 360-тата. Ей, сега го убих ето. Сега го убих то. Вече съм на авто. Така че всички си мук. Вот. Опа. Така, малко ще изключим микрофона. Или не, ще го саме. Само ви 360. Той ли сте? Воп. Ой, това честа. Тук има много хубави неща. Брат! Виждате ли хора? Дето виждам аз. Каквото виждам. Така. Мудреме. Чакай да изям. Добре. Вземем тази пушка. След 20 кутки. Аз колко имам. Това не ви трябва, това се го... Ай, така. Ей, така. Изкарам много. Дес! О, хора, къде сте? Не знам къде съм, 100%. Бил! Братче! Ял ми тука. О, хора, това е добро просто. Не! Хора, изтрасиха ме на друг мап. Не! Убиха. Ще го убия. Убивам го, да. Брат, знаете, че съм тук мовал. Пия! Хора, някой да стреля там. Оп. Левел 5 Никос. Левел 5 е такова, но не ви трябва. Ти защо си пък легнал? Сега ще убия. То. Хора, сега отиваме да ги бием. Опа! Тук умира. Готов. Така. Но ще играм 2 пъти Fortnite, може би. Така, игнорирайте го просто, хора. Какво това? Чест. Оти не са добри неща. Алло? Аз защо натиснах и това пак? Добре, хора, Алло? Брат, какво това? T'as dit quoi? Ох, хора, защо не са ревайва? Добре, той идва ли? Déjà, les salons, faut les améliorer parce que moi, je Просто vois, го ça marche pas. игнорирайте, Tu vois, хора. ça met pas les espaces. Чакайте да ви изключа звука на това. Или може, не, дай си стои. Така. Виктори! Сега ще играем на фон. Играм още една хора игра. Така.
Attends, je peux faire des modifs avec ton serveur sur les noms des serveurs. Игнорирайте го просто. Déjà, faudrait. Sur annonce, je peux. Ah, mais je suis pas admin. Чао. Mais А, je не. peux pas le modifier. Малко ще изключим микрофона. Лих. Така. Хора! Ревайв пак е. Само ми се също. Така. Не съм гласел. Така. О, принцеска. После ще видим. Добре. Тя иска да ме убият. О, виждате ли черното? Червеното. Това има някакъв човек. Какво е това? Март, ама няма време. О, не. Обреди ли? Умря. Чакай, хора. Ще да просто убия. Зато е там. Виж каква пушка, бе, брат, си е дропнал. Опа. Вижда малко автора. Не! Хора! Автора. Нещо ми стори. Хора, добре. Не знам какво става с тях. Но ще си хапвам. Цеска. Добре, довиждане. Дано ви е харесало видеото. Ще качвам такива още. И чао.